Опит за убийство и самоубийство в Софийското метро. На станция Летище София мъж простреля жена и служи край на живота си в метровлак. Какви са версиите? И още в По света и у нас. Новото правителство встъпи в длъжност от днес. Задачите му. Организирането на изборите без особени сътресения и разбира се да поддържаме жизненно важните функции на държавата. Десетки жертви и разрушения след ожесточена размяна на въздушни удари между израелци и палестинци. Разгаряли се отново 70-годишният конфликт. Ключов свидетел промени показанията си по делото за катастрофата на Милен Цветков. Твърди, че обвиняемият Кристиян Николов е заспал зад волана секунди преди сблъсъка. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В сряда, 12 май. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. След първия си пълен мандат, Бойко Борисов предаде властта на Стефан Янев. Коалиционният кабинет на ГЕРБ и Обединените патриоти отстъпи мястото си в Министерския съвет на служебното правителство, съставено от президента Румен Радев. Според Борисов, изборът на Радев е прекрасен, а държавният глава поиска от новия кабинет да води война с купения вод и да се осветят, доколкото е възможно, състоянието на държавата. Картината на деня от нашите репортери сега. Вера Александрова проследи церемонията в президентството. Александър Марков беше на смяната на властта в Министерския съвет. Първо към Вера. Добър вечер. Добър вечер. На тържествена церемония в гербовата зала президентът Румен Радев представи втория си служебен кабинет начело с Стефан Янев. Определи го като правителство на демократичното единодействие. В него влизат експерти от ляво, дясно и центъра, а 7 от министрите са били част от първото служебно правителство на президента Румен Радев. А новия служебен премиер Стефан Янев каза, че мотото на новото управление ще е прозрачност, почтенност и професионализъм. Още от посланията им вижте в репортажа. 45-ият парламент не успя да излъчи правителство, но неговият живот не беше напразно, е оценката на президента Радев. Той ще остане като един драматичен жалон в излизането на нашето общество от авторитаризма и корупцията. Хората вложиха в него очаквания. Чуха се дълго премълчавани мнения. Възроди се духът на парламентаризма и на свободното слово. Пропука се омертата, на която се крепи компрометираният управленски модел. Посочи, че амбицията на служебния кабинет е да бъде кабинет на демократичното единодействие. В него влизат хора от левицата, центъра и десницата, политически неутрални, професионалисти, доказани администратори и експерти, свободни предприемачи и изразители на общественото недоволство. Личности от академичните среди. Според президента, служебното правителство е доказателство, че е възможно демократи от различни цветове да надмогнат увехтелите разделения и да се обединят около каузата за свободна и справедлива България. Прогнозира тежки месеци на съпротива от силите на статуквото. Определи и важните задачи пред кабинета. Да гарантира нормалното функциониране на държавата. Да осигури честни избори, обявявайки война на купения вод. Да разкрие, доколкото е възможно за 2 месеца, истинската картина за състоянието на държавата. И най-важното, да направи първата крачка към укрепването на държавността. Да даде увереност на българите, че страната може да се управлява почтено, прозрачно и отговорно. По думите на президента, отиващото си правителство е изцедило хазната със спорни проекти и безразборни предизборни харчове.
абдикира от отговорност и не внесе в парламент актуализация на бюджета. Остави в най-трудния момент без финансова подкрепа пенсионерите, медиците и бизнеса. Поиска от министрите да положат максимални усилия, за да покажат, че грижата за хората е най-важният приоритет. Да се справят с последствията от пандемията. Да вземат по думите му тежкото решение за плана за възстановяване и устойчивост. А служебният премиер увери. Аз съм човек, който не дава празни обещания. Но залагам целия си авторитет, жизненият си опит, граден с години, за това, че ще работя почтено. При спазване на върховенството на закона и в интерес на обществото. Стефан Янев каза, че ще са безкомпромисни пред всякакви опити за изборни нарушения. Ще положат максимални усилия за решаване на проблемите в държавата, включително и свързаните с пандемията. Ще работят за възстановяване на диалога с малкия и средния бизнес. С моите колеги се обединяваме около мотото, което ще предложим да бъде мото на нашия кабинет, а именно почтенност, прозрачност и професионализъм. Новите министри положиха клетва в гербовата зала. Церемонията завърши с обща снимка за спомен. На церемония в Министерския съвет Стефан Янев встъпи в длъжност като шестият служебен министър-председател от началото на промените. Какви заявки даде новият кабинет от Александър Марков сега? Добър вечер! Добър вечер. Прозрачно и честно управление. Това беше основното послание на служебния министър-председател и министрите му днес. Точно в 10 часа Стефан Янев и членовете на кабинета му излязоха от сградата на администрацията на президента и пеша по червен килим влязоха в Министерския съвет. След кратък разговор на 4 очи с Бойко Борисов, който за трети път дава властта и за първи път завършва пълен 4 годишен мандат. И след церемония в гранитната зала на Министерския съвет, шестото поред служебно правителство в най-новата ни история пое властта. Той има три основни задачи: организация на изборите, проверка на свършеното до момента и отговор на пандемията. Бойко Борисов пожела успех на кабинета. Вижте още. Разговор на 4 очи между двама премиери, един встъпващ в длъжност и втори напускащия, даде начало на предаването на властта в Министерския съвет. Освен честност, прозрачност и професионализъм, служебният премиер Стефан Янев даде заявка за съдържателно управление. Благодарни сме на министър-председателя и Министерския съвет. Намекна за промяна в курса и даде първи задачи на министрите си. Се запознаете с отчета на съответните министерства за тригодишната програма, какво е постигнато, какво е положително, което трябва да продължим и да надграждаме, какво още има да се направи, да се коригира курса. Янев обеща приемственост и изрази надежда кабинета да е способен да изпълни основната си задача. Организирането на изборите без особени сътресения и, разбира се, да поддържаме жизненно важните функции на държавата, където са в помощ на хората, бизнеса, така че да функционира нормално до конституирането на следващия парламент. Бойко Борисов пожела успех на кабинета и похвали президента Радев за избраните от него премиер и министри. Аз благодаря, господин премиер. Аз мисля, че вашия избор като отличен офицер и дипломат заслужава поздравление. Напомни, че правителството му си отива след пълен мандат и че служебното правителство е факт поради неспособността на 45-то Народно събрание да излъчи мнозинство и кабинет. Борисов призова служебното правителство да работи за честни избори. Надявам се да работим всички, и ние като опозиция, и вие като управляващи, за благото на хората. Демокрацията, честните избори, да не допуснете с машинното гласуване това, което се опасяват хората. И реч много разчитаме на вас. Борисов даде съвет на новата власт. Това ми е за трети път, мисля, или четвърти, който сдавам. Много е трудно. Сега вече можем да си говорим на един език и за пандемията, и за финансовата криза, и откъде и как трябва да намирате пари. Защото цяла година никой не ме попита откъде намираме пари. А всички казаха, само давайте, давайте, давайте. На ваше разположение сме, ако ви трябваме. Иначе в личен план, мисля, че е направен прекрасен избор от президента Радев за всички вас. Желая успех и който е казал Господ. Спор именно за парите и неизвършената актуализация на бюджета, беля за приемането и предаването на властта във финансовото министерство.
Няма как да направиш последната си седмица или последните три дена да направиш актуализация на бюджета, която няма да отразява политиките и програмите на новото правителство. Аз лично бих направил актуализация в малък размер, който да обезпечи мерките като 60-40, допълнителните 50 лева към пенсионерите, които беше ясно, че трябва да продължат след първо тримесечие. Как да се управлява пандемията, новия здравен министър Стойчо Кацаров не е поискал съвети от отиващия си Костадин Ангелов. Нещата отвън винаги изглеждат по много лесен начин. Пожелавам му да ги направи по-лесни, пожелавам му да ги направи по-бързо, по-ефективно, в полза на хората. Сега ние ще гледаме отвън и ще критикуваме или ще хвалим. Зависи от резултата. Социалните антикризисни мерки ще продължат до края на май, а пари за тях има до края на юни. Разбира се, тепърва предстои служебното правителство да вземе своето решение как ще продължи тези мерки. Акцент ще бъдат и уязвимите групи, тези, които най-много пострадаха от пандемията. Избори без нарушения и купен вот са приоритетите на вицепремиера и вътрешен министър Бойко Рашков. Ще вземем всички мерки, така че да гарантираме на българските граждани, на цялото общество, провеждането на честни, прозрачни и избори, които няма да има основание някой да оспорва. А ще продължи ли проверката на досегашното управление? Що ме казал президента, ще има осветляване. Приемствеността в управлението ще намери най-ярко изражение и по темата Република Северна Македония. Има някакво, според мен, спекулации, които се опитва да се създават във въздуха, че служебният кабинет ще промени позицията на България. Ако някой очаква или се опитва да спекулира с националните интереси на това служебно правителство, мога да го уверя, че той не е на прав път. С най-големи амбиции в управлението влезе служебният министър на културата и един от основателите на така нареченото отровно трио, професор Велислав Минеков. Това, което не беше свършено за 10 години, ще се опитаме да свършим за 2 месеца. А служебният министър на образованието Николай Денков по традиция получи от Красимир Вълчев училищния звънец, който си размениха преди 4 години, когато Денков пак беше служебен министър. Натръгван от Министерския съвет, Бойко Борисов помаха на камерите, служебният премиер Стефан Янев го изпрати, а разпънатия часове по-рано червен килим беше събран. Първото заседание на служебното правителство ще бъде утре в 13 часа. Сашо, благодаря ти, Александър Марков, за предаването и приемането на властта. Кабинетът Янев е второто служебно правителство, съставено от президента Радев. Така е, както разбрахте, общо 6 служебни кабинета има България от началото на демократичните промени насам. Първият е начало с Рене Тейнджова. Той работи от 17 октомври 1994 до 25 януари 1995 година. Остава и единственото правителство с жена премиер. Сформира го президентът Жельо Желев след отказа на СДС и БСП да направят коалиционен кабинет. Второто служебно правителство е с премиер Стефан Софиянски. Работи от 12 февруари до 21 май 1997. Сформирано от президента Петър Стоянов, като основната му задача е да стабилизира финансово страната след кризата при управлението на Жан Виденов. Третият служебен кабинет ръководи Марин Райков, назначен от президента Росен Плевнелиев след подадената оставка на кабинета Борисов в отговор на антимонополните протести. Управлява страната от 13 март до 29 май 2013 година. Следващият четвърти служебен кабинет с премиер Георги Близнашки също е назначен от президента Росен Плевнелиев. Управлява от 6 август 2014 до 7 ноември 2014. До него се стига след подадената оставка на кабинета Орешарски. Петият служебен кабинет е начело с Огнян Герджиков, назначен от президента Румен Радев след оставката на кабинета Борисов 2. Служебното правителство работи от 27 януари до 4 май 2017. И ако трябва да добавим още една дата, на 11 юли тази година предстоят избори, към тях ще се върнем след малко. Другата гореща тема от днес – кървав инцидент в Софийското метро. Мъж простреля жена в влака на метростанция летище София и се самоуби. Жената е с 4 огнестрелни рани и е приета в болница с опасност за живота. Всичко по темата от Йоана Миланова. Здравей!
Здравейте! Ето това е метростанция Летище София, където малко след 14 часа днес е станал инцидента. Това е последната спирка по линията, затова и машинистът излязъл от кабината си. Малко след това, минавайки покрай отворената врата на една от мотрисите, той забелязал двете тела и сигнализирал полицията. Вече е изяснено, че мъжът е прострелял жената, а след това се е самоубил с законно притежаван пистолет Макаров. От болница Света Ана, където е настанена жената, съобщиха, че тя вече е оперирана, но все още е в тежко състояние с опасност за живота. Все още се изяснява какви са били отношенията помежду им, но се знае, че са живеели в София, а той е работил като охранител. Подробностите вижте в репортажа, който подготвихме с Цанка Николова. Сигналът за инцидента е подаден на 112 в 14 часа и 14 минути от машиниста, който е карал мотрисата. Линейка пристига за 9 минути, след нея са изпратени още две линейки на спешна помощ. Аз тък му излизах от метрото, те тък му влизаха вътре. Така? И съответно аз не можах нищо да видя, след като те всичко стана вътре в метрото. Чухте ли изстрели? Ни, не можах да, че явно се сложи някакви заглушители. Никой нищо не казва. Просто бяхме ние сме там от такситата и видяхме струфата и дойдохме да видим. Нямаме представа какво се случи. Дойдоха полиция? Да, полиция дойдоха или нейките дойдоха. И никой нищо не казва на никой. По информация на МВР, стрелбата е станала с законно притежавано оръжие. По първоначални данни в момента сме открили 5 проектила. Оръжието е законно притежавано, ние сме го установили. Това, което можем още да споделим е, че мъжа има трудов договор, ако можем да го кажем, и работи в охранителна фирма. Свидетелите, които са установили към настоящия момент, са ги установили и двамата в безжизнено състояние на пода на мотрисата. Това са свидетелите. Пряки очевидци към момента свидетели нямаме. Не са криминално проявени. Не става въпрос за терористичен акт. Това, което ние можем да кажем. Евентуално би могло да се мисли, че става въпрос за някаква битова история, някакви, може би, лични отношения. Мъжът е починал на място, а жената е откарана в тежко състояние в болница Света Анна в кома. Тя е била интубирана още от екипа на спешна помощ. Веднага след пристигането на линейката е въведена в противошокова зала. Жената има 4 рани. Едната е пронизваща, черепно-мозъчна. Има 2 рани в гърдите, от които едното е проникващо към белия дроб и една огнестрелна рана в корема в областта на слезката. И двете рани, които са в областта на корема и в областта на главата, са животозастрашаващи. След инцидента метрото до летището се движи до метростанция Искърско шосе. Автобуси превозват пътниците до аерогарата. Преди около половин час бе откарано тялото на мъжа, а преди броени минути от столична община съобщиха, че вече е възстановено движението на метрото. Преди малко от тук бяха вдигнати и ограничителните ленти. Това, което мога да допълня, е, че полицията преглежда записи от камери за видеонаблюдение, за да изясни още детайли около случилото се. Убийство и самоубийство в Софийското метро. Информация на Йоана Миланова. За предстоящите избори сега, както обещахме, новата Централна избирателна комисия с първо заседание и първо решение. Говорители на ЦИК ще бъдат Росица Матева и Цветозар Томов. Още от първия си ден комисията започна и подготовката на вота на 11 юли. До края на седмицата при областните управители трябва да се състоят консултации за съставите на районните избирателни комисии. Условията и реда за машинното гласуване ще бъдат едно от първите решения, които новата ЦИК ще вземе. Срокът е до края на седмицата. Ще има достатъчно машини, ще се осигурят точно как ще стане и колко са необходими, те първо и ние ще уточним. И за чужбина, там знаете, че трябва да се осигурят машини там, където в секциите са гласували над 300 избиратели на предходните избори или където има подадени над 300 заявления. Сега това с подадените над 300 заявления, малко ще гадаем къде ще се случи, но ще направим анализ и ще предвидим необходимата бройка от машините. Решен е и проблемът за карантинираните към датата на изборите. Карантинираните могат да подават заявления да гласуват и в деня на изборите, ако са поставени под карантина, могат да подадат
заявление. Електронна е формата за подаване на заявлението, улеснен е варианта. Секционните комисии ще правят по-малко изчисления след края на гласуването. Сега протокол от машинното гласуване, който се разпечатва от самата машина, няма да се преписва от секционните избирателни комисии, а ще бъде приложение към хартияния протокол на секционните избирателни комисии, което ще облекчи много работата им. Ще бъде ли това краят на среднощните опашки по предаване на книжа? Отговорът на 11 юли. Следващото управление ще е формирано от широка коалиция, в която ще трябва да влязат повече от три партии. Това прогнозира лидерът на НФСБ Валери Симеонов в студиото на Още от деня. За сега няма резултат от разговорите на НФСБ с други патриотични формации за общо явяване на изборите. Поканихме всички партии на една обща маса да седем. Не се получи и по тази причина проведахме по-отделно разговори с всеки един от нашите евентуални партньори. Ще разговаряме с партии, които са с по-малки резултати, но няма да пренебрегнем никой, нито пък ще откажем подадена ръка. Целта е да има присъствие в парламента, патриотите да имат присъствие в парламент. С какво? А с кого ще се коалираме и каква форма на коалиция ще се създаде в последствие, можем само да предполагаме. Вълнището от света. Шести ден продължава ескалацията на напрежението между израелци и палестинци. За трети и пореден ден имаше ожесточена размяна на въздушни удари между израелската армия и палестински бойци, което доведе до десетки жертви и разрушения. Тези сцени предизвикаха тревога и опасения от разрастването на по-мащабен конфликт. С повече информация в студиото е международният ни редактор Ива Стойкова. Здравей! Здравейте! Над 100 ракети са били изстреляни към Тел-Авив и това принуди властите да затворят летище Бен-Гурион. Нападението дойде в отговор на израелски въздушен удар срещу 13-етажна жилищна сграда, в която е имало и офис на групировката Хамас. На ракетен обстрел са били подложени и градове, намиращи се в близост до ивицата Газа. В близкия до Тел-Авив град Лод беше обявено извънредно положение заради сблъсъци между араби и еврейски заселници. Израелският отговор през последните часове беше насочен срещу цели на Хамас и според израелската армия са били ликвидирани няколко командири на групировката. Макар и разгорял се през последните дни, конфликтът тлее повече от 70 години. Две са ключовите дати – 1948, когато е обявена държавата Израел, и 1967, когато е анексиран източен Йерусалим. Всъщност, неразрешеният спор е за една и съща земя, за която претендират два народа. Опитите за постигане на мир продължават 25 години. Най-новият мирен план беше изготвен от администрацията на американския президент Доналд Тръмп и определена като сделката на века. Той обаче беше отхвърлен от палестинците. До новите изблици на насилие се стигна след натрупване на поредица от събития. Израелските власти наложиха строги ограничения по време на свещения за мюсюлманите месец Рамазан. Последваха провокации към израелската полиция и безпрецедентно влизане на израелските сили за сигурност на храмовия хълм, който е свято за арабите място. Заплахата за изселване на палестински семейства от източен Йерусалим допълнително засили напрежението. Така се стигна и до размяната на ракети, която неизменно доведе до нови жертви сред цивилното население. Вижте обобщението в репортажа. Така изглеждаше небето над Тел-Авив в тази нощ. Градът е огласен от сирени за тревога. Отекват експлозии. Като стресиращо, но очаквано преживяване определят ситуацията в Израел. Как изглеждаше тази нощ от първо лице, разказа посланникът ни там Румяна Бачварова. Доста светлини имаше и ако човек гледа без звук тези картини, може да си помисли, че се празнуват нова година някъде по света. Истината е, че сирените, звуците, тътена от разбитите ракети във въздуха от системата Арендом създадаха едно голямо напрежение, заедно с появилите се на отделни места пожари. Драматична картина, дори за хората, които са свикнали на така по-големи напрежения в този регион. Над 1000 ракети и снаряди са били изстреляни от палестински бойци за последните 38 часа. Повечето са прехванати от израелските противовъздушни сили или са паднали преди да прелетят въздушното пространство на Газа. Основна цел е Тел-Авив, но също и други градове като Лод, Бер, Шева, Ешкелон и Ашдод.
В отговор Израел е нанесъл въздушни удари по 500 обекта. Разрушени са две многоетажни сгради в Газа. Мрачната равносметка е най-малко 43 загинали в Газа, сред които 13 палестински деца. Жертвите сред израелците са 6, включително баща и 16-годишната му дъщеря, чиято кола била поразена от ракета в град Лод край Тел-Авив. Сцени на разруха и от двете страни. И остра размяна на реплики. Хамас и исламски джихад ще си платят. Ще платят при това скъпо. Ако Израел иска да има ескалация, ние сме готови. Ако искате да престанат, също. Ако искате да махнат ръцете си от Йерусалим, също сме съгласни. ООН е изрази опасение, че конфликтът може да се разрасне до мащабна война. Тази стремително растяща ескалация трябва незабавно да спре. ООН работи на всички нива с всички участващи страни за спешна деескалация на ситуацията. Съветът за сигурност на ООН отново се събира на извънредно заседание. Второто в рамките на 3 дни. Държавният глава Румен Радев проведе телефонен разговор с президента на държавата Израел Реувен Ривлин. Обсъдена е била ескалацията на напрежение в региона на Близкия изток през последните дни, при която загинаха десетки хора. Според Радев, преустановяването на въоръжената конфронтация и предприемането на усилия за укрепване на мира в Близкия изток са от ключово значение не само за държавата Израел и Палестина, а и за целия свят. У нас катастрофа край Сандански. Автобус се удари в тир. Антония Сокалинска, включвам от мястото на инцидента. Тони, има ли пострадали? Добър вечер. Инцидент става на главен път Е-79 на изхода на Сандански в 17 часа и 20 минути днес. Автобусът, който виждате зад мен, е превозвал шивачки след работа от Сандански към Кресна. Автобусът се ударил в тир, който в този момент е завивал наляво до край пътен паркинг, намиращ се точно до пътното платно. За щастие при инцидента няма жертви и сериозно пострадали. По данни на директорът на болницата в Сандански, 5 жени са прегледани. Едната от тях е с счупен нос, другите с по-леки травми, като и 5-те дами са освободени за домашно лечение. Инцидентът става на изхода на Сандански на прав участък с добра видимост. Какво точно е причинило инцидента и защо шофьорът на автобуса се е ударил в тира, полицията изяснява. За кратко и трафикът тук беше затруднен, но към този час всичко е наред. Очаква се до час всъщност и автобусът да бъде преместен от пътното платно. Такава информацията, колеги, от тук за сега. Благодаря ти, Антония Сокалинска. Няма жертви при тежката катастрофа край Сандански между автобус и тир. Развитие има обаче по делото за знакова катастрофа от преди година за смъртта на Милен Цветков. Да, обрат в свидетелските показания. Ключовият свидетел Георги Иванов твърди, че подсъдимият Кристиян Николов е заспал зад волана секунди преди сблъсъка. Иво Никодимов следи темата. Добър вечер, Иво. Какви са противоречията в показанията на Иванов и защо казваме, че той е ключов свидетел? Добър вечер. Най-напред, защо Иванов е ключов свидетел. Георги Иванов се познава с подсъдимия Кристиян Николов отдавна. Били са заедно горе-долу цяло денонощие преди ключовата катастрофа. Заедно са прекарали дори и нощта. Били са заедно и непосредствено преди катастрофата. А самият Георги Иванов се возил до на пътническата седалка до Кристиян Николов в момента на катастрофата. Той изпадна в няколко противоречия. Първото е, че за първи път Иванов твърди, че Кристиян Николов е шофирал автомобила си с 60-70 км в час, но пък в друга част на своите показания казва, че Кристиян обичал да кара с по-висока скорост. Освен това, второто противоречие в неговите показания е, че той твърди, както казахте и вие, че Кристиян е заспал, при положение, че пък в първоначалните си показания казва, че през цялото време, откакто са тръгнали от дома на Иванов до мястото на катастрофата, в автомобила оживено са разговаряли. Вижте още в репортажа, който направихме заедно с Ивайло Минков. Георги Иванов се е возил на предната дясна седалка в автомобила на подсъдимия. По време на разследването е разпитван два пъти непосредствено в дните след катастрофата. Веднъж от дознател и един път пред съдя. Днес обаче Иванов си спомни детайл, който до момента не е казвал. В минутите преди катастрофата, докато пътували в колата на Кристиян, си говорили постоянно. Замълчали за кратко, когато усетил ускорение. Видял червения светофар, обърнал се към Кристиян и му изкрещял, но той не реагирал. Бил като заспал. Заспал за волана, това така ли е? Защото в първия ти разпит не твърдиш това. Страх ли те от баща ти? Твоите приятели разказват, че от страх от баща си си избягал.
Заради това противоречие съда прочете показанията на свидетеля, дадени по време на разследването пред съдия. Иванов обаче обясни, че днес е по-конкретен, а в дните след катастрофата бил в шок и не помнял детайли. Присъствах на този разпит пред съдия, просто не му беше задаван този въпрос. Никой не го е питал Кристиян в какво състояние е бил. Тезата на защитата е, че заспивайки за секунди зад вулана, Кристиян несъзнателно е увеличил скоростта и така е предизвикал катастрофата. Адвокатите на наследниците на Милен Цветков не приемат тази теза. Аз лично мисля, че това обстоятелство не би могло да промени хода на процеса, още повече, че свидетелят в досъдебната фаза е разпитван пред съдия и в тази му част показанията бяха прочетени и приобщени съответно. По време на разследването Иванов е заявил, че е напуснал автомобила на Кристиана, подсъдимия и неговата приятелка останали в колата. Днес твърди, че тримата заедно излезли от джипа, а Кристиян казал, че отива да помогне на пострадалия. В съдебна зала бяха разпитани и полицаите, които са се отзовали веднага след подаването на сигнала. Единият от тях потвърди тезата на Кристиян Николов, че причинилият катастрофата е направил всичко възможно да помогне на Милен Цветков, включително е събул маратонката си, която е подложил под главата на пострадания. Иво Никодимов с информация за делото за катастрофата, при която загина Милен Цветков. Бившият началник на столичния КАТ и настоящ шеф на охранителна полиция в Асеновград, Тенчо Тенев, е арестуван за 72 часа по обвинение за престъпление по служба и държане на незаконни боеприпаси. Това съобщиха от окръжната прокуратура в Пловдив. Тенев е задържан вчера на работното си място, а домът и колата му, както и още 8 адреса, са били претърсени. Според обвинението, Тенев е превишил властта си, като е избрал две фирми, които да доставят видеокамери, автомобилни части и консумативи и да извършват сервизни услуги за районното полицейско управление в Асеновград. Обвиненият полицейски шеф е избрал доставчиците сред свои близки и познати, уточняват от прокуратурата. Сключил е два договора за дарение за 10 500 лева. В дома на Тенев, в хасковското село Крум, са открити 554 различни патрони без надлежно разрешение. И сега към тема с продължение, новоремонтираният околовръстен път на Пловдив, където в тежка катастрофа на Великден загинаха трима души, отговаря на всички нормативни изисквания. Това установиха на място експертите от Европейския център за транспортни политики. Въпреки това, те препоръчват предпазните мантинели от двете страни на трасето да бъдат преместени с още половин метър, а на мястото на инцидента да бъдат сложени гумени колчета, които да не позволяват изпреварване. В момента мантинелите са монтирани на близо метър от края на настилката. За идващите от Асеновградско шосе и магистралата шофьори обаче, новоремонтираният път изглежда като стеснен. Казвам ви го, откровено тук ще стане мазало след време. Защото не е направен както трябва. Не би трябвало да има мантинели остани. Заради мантинелите, хората от промишлената зона готвят протести. Настояват пътя да се разшири и да има локални платна. Не дай си Боже да има техническа неизправност. Представете си на места с мантинели, ако спре един автомобил, задръстванията ще бъдат с километри. От Европейския център за транспортни политики предлагат мантинелите да се преместят с още половин метър. Трябва да се помисли къде е най-безопасно да е мантинелата. Когато имаме дървета, когато имаме канал, когато имаме повече от 3 метра денивелация, билборд или някакво друго препятствие в обхвата на пътя, то задължително се обгражда с обезопасителна система за пътища. От АПИ обмислят дали е удачно преместването на мантинелите. Ограничителните системи за пътища тук са поставени с цел да предотвратяват тежки ПТП-та и да намаляват тежестта на ПТП-тата. До дни започва реконструкцията на следващия етап на околовръстното шосе. Обявена е и обществена поръчка за проект за бъдещо разширяване на пътя. Осъдителни присъди за влаковата катастрофа на гара Хитрино в края на 2016 година и на втора инстанция. Апелативният съд във Варна потвърди решението на Шуменския окръжен съд. Първата инстанция осъди машиниста Димитър Михнев на 15 години затвора, а помощника му Радослав Петков на 10. Решението може да бъде обжалвано. Депутатът от ДПС Димитър Аврамов отрече да изнудвал земеделския предприемач Светослав Илчовски. Пред комисията Манолова бизнесменът заяви, че проблемите му започнали още през 2010, когато Аврамов, тогава депутат от ГЕРБ, го рекетирал за големи суми пари. Тогава Илчовски подал сигнал и Аврамов е разследван от две прокуратури. Първо от Софийската градска, след това от специализираната. Днес преди поредното заседание по делото. Аврамов заяви, че нито е искал, нито е взимал пари от Илчовски.
Не, не съм. Не съм, ние това го казахме и в заседанията на първата инстанция. Имаме изцяло оправдателна присъда на първа инстанция, още преди няколко години беше. Запознайте се с съдържанието на делото и ще видите, че там има едно лице, което е бивш служител на ДАНС, сега е някъде в Министерството на вътрешните работи, който му създава някаква легенда на Илчовски. Предполагам, че и в момента някаква задкулисна работа върши. Протест с искане за затваряне на фермата за норки край старозагорското село Маджерито. Тази сутрин пред Министерския съвет се събраха протестиращи с отворено писмо до новия служебен кабинет, в което заявяват, че фермата не отговаря на здравните изисквания и хуманното отношение към животните. Те твърдят, че държавните органи години наред не са реагирали по сигнали за нарушения в дейността на фермата, която се свързва с бизнесмена Иван Ангелов. Сигналът беше подаден до комисията по проверка на управлението на последното й заседание. На среща с служебния министър на земеделието Христо Бозуков, представители на протестиращите, сред които и Майя Манолова, предадоха документите. Министър Бозуков се ангажира да започне проверка по случая. Икономиката в България през миналата година беше силно засегната от пандемията, но се очаква брутният вътрешен продукт да нарасне с 3,5 на 100 през тази година и с до 4,7 на 100 през 2022, след като започна освояването на средствата от Фонда за възстановяване и развитие. Такава е пролетната икономическа прогноза на Европейската комисия. Заради пандемията българската икономика се е свила с 4,2 на 100 през изминалата година. Рязко са намалели и инвестициите у нас. Очаква се през тази година износът на стоки да се възстанови. Прогнозите са да има по-голямо съживяване в туристическия сектор в сравнение с миналата година. Но въпреки това нивата му през тази се очаква да останат с една четвърт по-ниски в сравнение с времето преди кризата. Инфлацията ще ускори темпа си през 2021 до 1,6 на 100 и ще достигне 2% до година. Еврокомисията предвижда значително подобрение в перспективите за растеж в целия Европейски съюз. Като цяло се очаква растеж на европейската икономика с 4,2% през 2021 и с около 4,4 на 100 през 2022 година. В еврозоната брутният вътрешен продукт ще нарасне с 4,3 през тази и с 4,4% през следващата година. Това са по-високи очаквания от обявените през зимата. Опашки за горива след кибератаката на тръбопровода в Съединените щати. Цените продължават да се покачват, след като вече пети ден мрежата за доставки е блокирана. Безоловният бензин достигна най-високата си цена от 2014 година. Властите призоваха хората да не се презапасяват. Заради огромното търсене, много бензиностанции вече са затворени. Тръбопроводът осигурява почти половината от горивата за източното крайбрежие на Съединените щати. А автомобилите на Google се завръщат по пътищата на България и ще останат тук до края на октомври. В обиколката са включени близо 50 български града. Целта да се актуализират изображенията в градска среда, както и по пътищата и магистралите. Трите автомобила ще изминат стотици километри, за да архивират огромен обем от информация. София е поредна спирка от маршрута. Първите кадри от пътищата на България са заснети през 2012 година. По-късно услугата стартира в интернет. Днес актуализираните данни дават много повече възможности, като например за виртуални разходки из пешеходни зони и природни забележителности, труднодостъпни за коли. Камерата, монтирана на покрива, запечатва 360 градусови изображения. Обработката им отнема месеци преди да се качат в интернет. Събраните изображения се обработват със специална технология, която размазва лицата на хората и регистрационните табели на автомобилите. От компанията предлагат допълнителна функция за анонимност, която може да бъде активирана чрез бутона подаване на сигнал за проблем в долния десен ъгъл на всяко изображение. Настоящата актуализация се фокусира върху по-големите градове и най-популярните места. Целта е новите изображения да покажат с точност какво се е променило през годините. Колите на технологичния гигант ще останат в България до края на октомври. Близки, приятели и роднини се сбогуваха днес с легендата на българското кино Иван Налбантов. Той почина в понеделник на 80 годишна възраст. Ще го запомним с прекрасните му роли. Над 150 в театъра, телевизията и киното.
Не искам да мисля в минало време за Иван. И предполагам, че така ще остане за мен. Той завинаги ще ни е учител. Той ни е научил много. Поредният наш учител, който си и отиде. Строг ли беше? Не, справедлив. Един от най-добрите учители и най-сърдечните хора. Много, толкова много се радваше на всяко едно изречение, което постигнем така, както той го иска. Много колоритен човек, като човек и като приятел. Много цветен. Много, много хубаво е да го рисуваш и да говори с него. Нежна душа, учител, поет и голям актьор. Без тихата усмивка на бай Иван, светът остана самотен. И след малко ще се върнем към смяната на властта у нас. Какво наследява новото финансово управление на държавата? Ден преди въпросната смяна, финансовото министерство отчете огромен ръст на дефицита за тази година. Повече в Бизнес БГ Силина Бисерова от 21. Следват прогнозата за времето с Ева Кикерезова и спортните новини с Нора Шопова. Още теми от деня ще намерите в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер! Довиждане!